Никол персонално срещу Дани Гибсън. Успешна защита сега за домакините и Брандис Райли Рос се устремява към... страхотен пас над ниво. Кой ще добави там топката? Да, това е Мари Годо. Дани Гибсън елиминира своя защитник, но беше от крайната топка от Тихомир Желев. Лесни 2 точки. 7 секунди до края на нападението. Джером Бин пробива с лявата ръка и топката излиза от ринга. Още едно неуспешно нападение, което дава възможност на домакините да намалят изоставане. Променят нещата, когато един отбор върви и побеждава. Тази промяна беше направена при изоставането с 2-1 победи в полуфиналната серия срещу Рилски Спортист. Именно тогава започна да залага в четвъртият матч на Божо Аврамов на позиция 2, след като Джером Би се представи. Отново неразумно решение. Пас към Димитър Димитров. Този път обаче Митко получи върху главата си цялата тежест на двама защитници. А ето и поредното страхотно изпълнение. Бото или си остават 2 за Божо. Да, Джером Бин влезе на място на Павлин Иванов. 2 си остават за Божидар Аврамов. Аз се обърках, за което моля да ме извините. Добра защита сега. Годул срещу Зак, обаче опитва да се измъкне. Какво беше то? Парализира с своя поглед на Кобра, пазещия го Ники Николов и вкарва първите 2 точки в матча. Търси позиция Арам Джонс. Брандис Райли Рос играе с Омари Годул. Не стана и така наречената комбинация хай-лоу между двамата високи, но Брандис Райли Рос сега се загуби някъде под коша и го остави сам. Непростимо. Тихомир Желев много плътно пазен от Джером Бин, който имаше хубаво включване от пейката в предишния сблъсък. Коси фал сега за Годул. Имаше 2 души и може би сега ще бъде сменен за малко. Той е без смяна от началото на матча от Асен Великов. Много хъс и себераздаване имаше в тези 24 секунди, през които се отбраняваха играчите в зелени екипи. А пък Омари Годул прави каквото се иска срещу Стив. Тази четвъртите вече с 5 точки напред. Дали ще се повтори развитието на матч номер 1? И в първите минути и половина на третата четвърт наблюдаваме абсолютно повторение на това, което се случи преди 2 дни на Омари Годул, който се нагърби Брандис Райли Рос от кръче. Но там поправя него. Убиват. Играта е много динамична и ако не друго обещава страхотно зрелище. Тази голяма агресия в защита на Берой в предишната атака на практика доведе до тройката на Корниенко, защото те се организираха всички събрани към топката и това остави тази свободна. Един похват, който така е позабравен в съвременния баскетбол. Именно стрелбата от средно разстояние от дрибъл. Аран Джонс там е натиснат до въгъла. Не можаха да организират много добро нападение, но пък Омари Гибсън, че не е просто във форма. Изглежда малко е попрекалил с почивката или там, не знам. Не може да се нагласи сега в игровия ритъм, докато Райли Рос го паси за четвъртата част, вероятно. Хубав пас към Годул и отново късметли. Se upottaa tuon. Годул. Хендоф с Шейн Гибсън. Ero 8 pistettä kotiin. Joonas Lehtonen палва. Трябваше да се отърве от топката. Годул срещу Секулович. И пак изиграване за... Точните удари секнаха и за Балкан. Tällä heitolla ero 9 pistettä. 50-46. Годул срещу Арен Джонс. Ja 1-50 näyttää pelikellä. Stagensite.eurobasket.com
с 90-то място в топ 100. И това беше преди да спечелят Балканската лига, така че сигурно ще се изкачат поне с още 10 на места, докато Лукойл са изобщо извън топ 100. Сега пас на Шейн Гибсън към Гуду. Караджовски, който този път е сменил прическата. Хубав пресечен пас от страна на Арън Джонс и сега Шейн Гибсън задържа леко топката. Това е принуди да спре дрибъл. Естествено домакините искаха евентуално да видят носена топка, но не се случи. Николай Николов излиза през заслон долу Шейн Гибсън. Топката отива високо при Омари Гуду. На ниския пост се търси Арън Джонс. Хубав пас към Брандис Райли Рос. Страхотна комбинация. Брандис Райли Рос. И отново топка за зелените. Шейн Гибсън. Живанович се опитва да го изолира от нападението. Слон и контра за Слон! И първа тройка за домакините. Малко въздух и за тях от 3 на 10, 6 на 10. Виждате как пак Брандис Райли Рос точи дълго нападението. Сега тук Слон хендов получава Ники Николов. И след това отново страхотна акция